Защо трябва на пътя да се погребат хората? Ето, на черния път, ето. Конници, които остават на пътя. Тук това може да се разкопае, там има ли вади, горе има ли вади. Винаги може да се вземе нещо, някакъв вариант. Защо трябва да са на пътя? Затова ли сме работили, затова сме се трудили да напърнат на пътя. Когато майка ми почина, баща ми отиде в общината и поиска човека да запази място до нея. Нали, когато се случи да почине, да бъде до нея. И от кмета, от мелия му каза, че не може, такия вип. След време минавам и аз гледам, настизам до майка си и гледам, че е запазен. Един гроб е запазен, друг гроб е запазен, трети гроб е запазен. Но за баща ми така не се запазен. Човекът искаше да се плати, но отказах.